Добър ден, скъпи приятели! Започва часът на светлината с мен, Мария. Днес ще говорим за богатството. Как може мисълта да ни помогне да бъдем богати, успешни, щастливи, здрави? А също така, дали има парична карма и как можем да помогнем да се изчисти тази карма? Също така ще поговорим за кармата на богатството и на бедността. Има няколко условия, които трябва да спазваме, за да можем да добием богатство. Защото всяко човешко същество, стигнало до възрастта, в която разбира каква е функцията на парите, започва да ги желае. Само че голото искане не носи богатство. От друга страна, стремежът към това богатство е умствена настройка, която може да погълне всичко останало, съчетано с планирането на конкретни начини и средства и подкрепен от непоклатима настойчивост. Със сигурност това нещо може да ни доведе до върха. Метода, по който желанието за богатство може да се превърне в финансовия си еквивалент, се състои от 6 ясни практически стъпки. Първо, определете в съзнанието си точната сума пари, към която се стремите. Не е достатъчно просто да кажете, че искате много пари. Говорете с цифри. Затова има психологическа причина, за която ще стане дума в по-нататъчната ни работа. Второ, определете какво точно сте готови да дадете в замяна на парите, които желаете. Няма такова нещо като безплатен обяд. Трето, определете точната дата, на която възнамерявате да притежавате сумата, която желаете. Четвърто, създайте конкретен план за осъществяването на желанието си и започнете да го изпълнявате незабавно, независимо дали сте готови или не. Пето, напишете ясно, точно и кратко изявление по отношение на сумата, която се стремите да придобиете. Впишете крайния срок за нейното придобиване, онова, което сте готови да дадете в замяна на парите, и опишете точно плана, с чиято помощ смятате да постигнете целта си. Шесто, четете изявлението си на глас 2 пъти дневно, веднъж преди лягане и веднъж след събуждане. Докато четете, виждайте, чувствайте и вярвайте, че вече притежавате парите. Важно е да следвате инструкциите, описани в тези 6 стъпки. Още по-важно е да следвате съвсем точно инструкциите в 6-та точка. Може би ще кажете, че не е възможно да видите, че вече притежавате пари. Без това да е станало наистина, тъкмо тук на помощ ще ви се притече пламенното желание. Ако наистина желаете парите толкова отдадено, че да почините на това целия си живот, няма да ви е трудно да се убедите, че те вече са във ваша власт. Целта е наистина да искате богатството и да проявите такава решимост да се здобиете с него, че да убедите себе си в реалността на тази цел. Само онези, които успешно насочат знанието към парите, могат да натрупат голямо богатство. Да осъзнаеш парите означава да наситиш ума си толкова силно с желание за тях, че да можеш да мисли за себе си като за вече богат човек. За хората, които нямат представа от принципите, на които се подчинява човешкият ум, подобни инструкции може би изглеждат удивително непрактични. За всички онези, които не разбират важността на тези 6 стъпки, може би ще бъде полезно да научат, че дължа информацията, съдържаща се в тях, на Андрю Карнеги, човек започнал като общ работник в стоманодобивен завод, но успял въпреки това скромно начало
да изтиска от тези принципи богатство на стойност доста над 100 милиона долара. Можем да утвърдим позициите на тези 6 стъпки, като припомним, че те бяха внимателно анализирани от Томас Едисон и не само преминаха успешно качествения му контрол, но и бяха обявени за жизнено важни, както за натрупване на пари, така и изобщо за постигане на всяка ясна определена цел. Тези стъпки не изискват от вас да работите здраво, не ви призовават към саможертви, не ви карат да бъдете лековерни или да правите глупости. За тяхното прилагане нямате нужда от кой знае какво образование. Но за да успеете да ги използвате както трябва, ще имате нужда от достатъчно въображение, за да видите и разберете, че натрупването на пари не може да бъде оставено на късмета или на слепия шанс. Трябва да разберете, че всички, които са се здобили с огромни богатства, първо са искали, надявали са се, желали са ги и са планирали, преди да постигнат каквото и да е. Може би тук е мястото да заявим, че никога не можете да станете свръхбогати, ако не се отдадете до нажеженото, до бяло желание за пари и на безусловната вяра, че рано или късно те ще бъдат ваши. Освен това е добре да знаете, че всеки велик лидер от зората на цивилизацията, та чак до наши дни е бил и велик мечтател. Ако не можете да видите неизброимото богатство във въображението си, няма да го видите и в банковата си сметка. Никога в историята на Америка не е имало толкова големи възможности за практични мечтатели, колкото днес. Ние, които участваме в надбягване към богатството, трябва да усетим прилив на сили, щом разберем, че динамичният свят, в който живеем, има нужда от нови идеи, от нови методи, нови лидери, нови изобретения, нови начини за преподаване, нови погледи към пазара, нови книги, нова литература, нови приложения на компютрите, нови лекарства за болестите и изобщо от нови подходи към всеки аспект на бизнеса и живота. На фона на целия този глад за нови и по-добри неща има само едно качество, от което човек има нужда, за да спечели. И това е ясно определена цел, непоколебимо убеждение в това какво иска да постигне и пламенно желание да го постигне. Затова са необходими практични мечтатели, които могат да впрегнат мечтите си в услуга на дадена цел и наистина ще го направят. Такива личности са истински творци на цивилизацията. А ние, които искаме да тръгнем по техните стъпки, трябва да помним, че истинските световни лидери винаги са били хора, които са се възползвали и са прилагали на практика нематериалните, невидими сили на неродените възможности, като са превръщали тези сили или мисловни импулси в небостъргачи, градове, фабрики, самолети, автомобили, по-добри медицински грижи, изобщо във всичко онова, което прави живота ни по-лек и по-приятен. Толерантността и отвореното съзнание са основните оръжия на съвременния мечтател. Онези, които се боят от нови идеи, са осъдени на провал преди още да са направили първата крачка. Днешния ден е най-благоприятното време за пионери в историята. Разбира се, Дивия Запад вече го няма, но и ние вече не живеем в годините на пионерите и техните покрити каруци. Днес има цяла вселена от бизнес, финанси и индустрия, която трябва да бъде пресъздадена и насочена по нов и по-добър път. Докато планирате как да се здобиете със своя пай от богатството, не позволявайте на никого да ви влияе и най-вече не се подавайте на склонността да се надсмивате над мечтателя. За да спечелите джакпота в един непрестанно изменящ се свят, вие трябва да уловите духа на великите пионери от миналото, на мечтите, които са дали на цивилизацията всичките и ценни притежания на духа, който е животворната кръв на нашата страна, и дава възможност на всички нас да развием и предложим за продан талантите си. Да не забравяме, че Колумб е мечтал за един непознат свят.
заложил е живота си на съществуването на този свят и в крайна сметка го открил. Великият астроном Коперник мечтае за многообразие от светове. Идва момента, в който наистина ги открива. Никой вече не си позволява да го нарича непрактичен, след като идеите му триумфират. Вместо това светът се покланя на духовния му паметник и за пореден път доказва, че успехът няма нужда от извинения, а провалът – от оправдания. Ако онова, което искате, е правилно и ако наистина вярвате в него, просто действайте. Тръгнете към мечтата си някъде далеч отвъд хоризонта и изобщо не обръщайте внимание какво ще кажат хората или през какви времени трудности ще ви се наложи да преминете. Въпросните хора вероятно нямат представа, че във всеки провал се крие семенцето на един блестящ успех. Хенри Форд, беден и необразован, мечтал за каруца без кон и се захванал за работа със скромните инструменти, с които разполагал тогава, без да чака някакъв удобен момент или шанс от съдбата, и днес рожбите на неговата мечта населяват нашия свят. Той завъртял повече колела, отколкото който и да е човек в историята, само защото не се е страхувал да се бори за мечтите си. Томас Едисон мечтал за електрическа лампа, захванал се здраво за работа и въпреки, че се провалил повече от 10 000 пъти, той не се отказал, докато мечтата му не се превърнала в реалност. Практичните мечтатели не се отказват. Линкълн мечтал да освободи чернокожите роби, започнал да осъществява мечтата си и за малко не доживял да види как обединението на севера и юга я превръща в реалност. Братята Райт мечтали за машина, която да лети във въздуха. Сега всички можем да видим, че мечтата им е била възможна. Маркони мечтал за метод, с който да впрегне невидимите сили на етера. Всяко радио, всеки телевизор и мобилен телефон са доказателство, че не е пилял силите си напразно. Нещо повече, мечтата на Маркони превърнала в съседи обитателите на най-скромните хижи и на най-пишните имения. Тя събрала всички народи по целия свят врата до врата. Създала среда, в която новините, информацията и забавленията могат незабавно да достигнат до всяка точка на планетата. Може би ще ви бъде интересно да научите, че приятелите на Маркони го вкарали в затвора, приятели в кавички, разбира се, и го подложили насилствено на преглед в психиатрична болница, след като той заявил, че открил принцип, чрез който да изпраща съобщения по въздуха, без помощта на кабели или други физически средства за комуникация. Мечтателите в наши дни живеят в много по-благоприятна среда. Светът е свикнал с нови открития и дори е готов да възнагради мечтателя, който му е дал нова идея. Рей Крок е друг чудесен пример за човек, осъществил мечтата си. Крок продавал шейкари. Повечето от клиентите му ресторанти и закусвални си купували по един, най-много по два. Когато получил поръчка за 8 шейкара от малък ресторант в Сан Бернардино, Калифорния, той решил да ги посети, за да види как могат да продават толкова много шейкове. Това бил най-пълният ресторант, който Рей бил виждал. Собствениците, двама братя, предлагали съвсем ограничено меню – хамбургери, чейзбургери, пържени картофки, шейкове и безалкохолни напитки, и то на най-ниските цени в района. Крок видял невероятна възможност. Ако успел да отвори верига подобни ресторанти, всеки от които да бъде също толкова продуктивен и печеливш, парите ще ли да потекат като река. Той предложил идеята на братята Макдоналд и се съгласил да се натовари с нейното осъществяване. Макдоналд се съгласил, само след няколко години веригата Макдоналд станала не само най-големия играч на пазара, но и на практика създал индустрия на бързото хранене. По-късно Крок купил дяловете на братята Макдоналд и разширил бизнеса, превръщайки го в явление от световен мащаб, а самия той станал един от най-богатите хора за времето си. Светът е пълен с купища възможности, които са били недостъпни за мечтателите от миналото. Пламенното желание да бъдете нещо и да направите нещо
е изходната точка, от която трябва да започнете да градите утрешния си ден. Мечтите никога не се раждат от безразличие, мързел или липса на амбиция. Светът вече не се присмива на мечтателите, нито пък ги нарича непрактични. Мобилизирайте цялата си смелост, тъй като тези преживявания ще закалят духовния метал, от който сте изковани. Те са активи с неоценима стойност. Помнете също така, че всички, които са успели в живота, са тръгнали от дъното и са минали през много на пръв поглед безнадежни битки, преди да успеят. Повратната точка в живота на онези, които са успели, обикновено идва в момент на криза, в който разкриват своето друго аз. Джон Бъниан пише «Пътешественикът», едно от най-изисканите произведения в английската литература, след като е хвърлен в затвора и е наказан тежко заради възгледите си по отношение на религията. О, Хенри открива гения, която е дремел в съзнанието му. Едва след като се сблъсква с неизмеримо нещастие, вкаран в затвора в Кълъмбъс, Охайо. Това нещастие го принуждава да се запознае със своето друго аз и да използва въображението си, след което открива, че всъщност е велик писател, а не презрян престъпник и отрепка. Странни и неведоми са пътищата на живота, още по-странни и неведоми са решенията на невидимият интелект, който понякога принуждава хората да преминават през какви ли не изпитания, преди да открият собствения си ум и способността си да създават полезни идеи с помощта на въображението. Едисон, най-велики изобретател и учен в света, работил като телеграфист на непълен работен ден. Провалил се безброй пъти преди най-накрая да пробуди гения, който спял в ума му. Чарлз Дикенс започнал кариерата си, лепейки етикети на бутилки. Трагедията на първата му любов проникнала в дълбините на душата му и го превърнала в един от най-великите писатели на всички времена. Тази трагедия родила първо Дейвид Копърфилд, а след това и поредица от други творби, които направили света по-богат и красив за всички, чели неговите книги. Разочарованието след някой сърдечен провал обикновено обръща мъжете към алкохола, а жените към падението, но единствената причина за това е, че повечето хора така и не се научават да превръщат най-силните си емоции в градивни мечти. Хелън Келър ослепява, оглушала и онемяла малко след раждането си. Въпреки това този невероятен шок, тя вписва завинаги името си в страниците на историята на величието. Целият живот е пример, че никой не е победен, докато не се признае за победен. Робърт Бърнс бил неграмотно селско момче, прокълнато да живее в бедност и в крайна сметка станал и отчаян пианец. Но светът станал по-добър благодарение на него, защото облякал в поетични одежди красиви мисли, изтръгнал будила и посадил на негово място роза. Букър Ти Вашингтън бил роден като роб, окован от цвета на кожата си. Тъй като бил толерантен, държал съзнанието си отворено и за всичко и бил мечтател, който оставил завинаги отпечатъка си върху цяла една раса. Бетовен бил глух, Милтън бил сляп, но имената им ще прибъдат вечно, тъй като са мечтали и са превърнали мечтите си в организирана мисъл. Арнолд Шварценегер също е пример за човек, превърнал желанието си в действие и постижения. За пръв път се появил в публичното пространство като мистър Вселена, като непобедим тежкоатлет. Но Шварценегер не бил типично биче в кавички. Той се доказал като човек с мечти и цели, които в крайна сметка постигнал и се превърнал в заможен бизнесмен, в една от най-високо платените холивудски звезди и накрая стигна и до поста губернатор на Калифорния. Той е роден и израснал в Австрия и като дете започва да тренира вдигане на тежести. На 18 печели първото състезание по бодибилдинг, както и първата от петте си последователни титли «Мистър Вселена». Емигрира в Съединените щати, където продължава да печели титла след титла. Въпреки, че бил недостижим в изкуството на бодибилдинга, в един момент то вече не било достатъчно силно предизвикателство,
Шварценегер започна да търси други области, в които да може да приложи таланта си. Тренировките го научили на всичко за тялото, от което имал нужда, и той осъзнал, че може да сподели това знание. Написал автобиографията Арнолд, пътят на един бодибилдър, която веднага се превърнала в бестселър. Последвала я книга, посветена на бодибилдинга за жени, в която Шварценегер обяснявал на дамите от аудиторията си как да използват упражненията да влязат във форма. Така се родил бизнесът с индивидуални програми за упражнения, изпращани по пощата, както и компанията за организиране на състезания по бодибилдинг. Тези начинания го извеждат на пътя към успеха в бизнеса. Следващата му цел е да стане филмова звезда. Преди още да получи първата си роля, той си поставя за цел на екрана да стане поне толкова велик, колкото е бил в бодибилдинга. След като отхвърля куп малки роли, упорството му се отплаща, когато му предлагат главната роля в Конан Варваринът. След това се снима в множество екшени, които го превръщат в един от най-добре платените актьори в Холивуд. Успеха на екрана обаче не спира устрема на Шварценегер. Той си поставя нови цели, този път в света на бизнеса, инвестира в недвижимо имущество, създава верига ресторанти, хвърля се в ред други начинания и в крайна сметка става мултимилионер. По пътя си нагоре той най-сетне стига до най-голямата си мечта – да служи на обществото. Започва да пътува из страната, за да говори в защита на здравето и да насърчава младите да заложат на спорта. Обикаля гетата и вдъхновява децата да обърнат гръб на насилието и престъплението, да захвърлят дрогата и оръжието и бандите и да се върнат в училище. Шварценегер постига целта си, като финансира и ръководи активно няколко организации, отдадени на физическото здраве и добрата форма. Той става неделима част от президентската комисия по физическо възпитание, определила стандартите на физическото здраве в страната. През 2003 година, когато хората в Калифорния гласуват за нов губернатор, Шварценегер излиза на ринга и печели съкрушителна победа. Има какво да научим от този човек и особено нашите политици. Няма ограничения пред целите, които може да се поставят. Шварценегер можеше да ограничи бъдещите си до бодибилдинга и да се превърне във водеща фигура. Но той мечтаеше за нещо много по-голямо. Поставяше си по-високи цели и направи всичко, за да ги постигне. Учеше се от успехите си и прилагаше тези знания към други аспекти от живота си. Не позволявайте на критиката да ви обезкуражи. Критиците очернят акторския му талант в първите му филми, но той не се отказва. Продължава напред и в крайна сметка се превръща в един от най-високото платени актьори в Холивуд, а след това и в успешен предприемач и в губернатор на най-многолюдния американски щат. Преди да преминем по-нататък, разпалете отново в ума си огъня на надеждата, вярата, смелостта и търпимостта. Ех, как не, дано да ме чуе някой от нашите депутати. Ако сте в състояние да изпитате тези чувства и опознаете описаните тук принципи, всичко друго ще дойде само при вас, стига само да сте готови за него. Припомнете си думите на Емърсън. Всяка поговорка, всяка книга, всяка дума, която може да ти помогне и да те утеши, може да стигне до теб по широк път или по тясна пътечка. Всеки приятел, за който купне не празният ти блян, а величествената ти и нежна душа ще те поеме в обятията си. Има голяма разлика между това да желаеш нещо и да си готов да го получиш. Никой не е готов за каквото и да е, докато не повярва, че то наистина може да бъде негово. В ума трябва да цари убеденост, а не надежда или голо желание. Отвореното съзнание е неделим елемент от убеждението. Затвореното съзнание не може да вдъхнови вяра, смелост или убеденост. Не забравяйте, за да приемете нещастието и бедността ви, трябват също толкова усилия, колкото за да се прицелите високо и да се стремите към изобилие и просперитет. Един велик поет съвсем точно обобщил тази универсална истина в стиховете си. От живота поисках стотинки, а и повече той не плати. Независимо колко го молих, стиснал в шепа тези дребни пари.
Справедлив е животът, не крия, дава точно каквото решиш. И приемеш ли тази заплата, нямаш избор, освен да търпиш. Аз работих за своите стотинки и от тях май научих урок. За каквото помоли живота, той го плаща напълно и в срок. Мери Кей Аш, основателка на Мери Кей Козметикс, отдава успеха си на самоувереността си, на вярата си, в самата себе си и във всеки един служител във фирмата, която днес обхваща повече от 250 000 козметични консултанти по целия свят. Кариерата й в търговията започва 25 години по-рано, когато постъпва на работа в козметичната верига Стенли. Мери често споменава, че първата й година не е била особено успешна и че на няколко пъти е била на ръба да се откаже. Това обаче се променило, след като посетила първия семинар по продажби. Ето как го описва. Там видях една висока, елегантна, красива, успяла жена, увенчана с корона само защото бе спечелила състезанието по продажби в компанията. Реших, че следващата година на нейното място ще застана аз. Това ми изглеждаше невъзможно. Аз все пак реших да отида при президента и да му кажа, че възнамерявам следващата година да стана кралица на продажбите. Господин Беверидж не ми се присмя, погледна ме в очите, хвана ме за ръка и каза: «Знаеш ли, мисля, че ще успееш». Тези няколко думи ме изстреляха нагоре и година по-късно аз наистина станах кралица. Мери Кей не само съветва другите, но и прилага на практика убеждението си, че първата стъпка към успеха е непоклатимата вяра на всеки един, че той е невероятен човек, който заслужава да постигне такъв успех. В една статия в списание Personal Exclusive тя предлага няколко упражнения, които да помогнат да изградите представа за собственото си превъзходство и да започнете да създавате атмосфера на предстоящ успех в живота. Ето някои от предложенията й. Представете си себе си като успял човек. Не спирайте да го правите. Представете си човека, който искате да бъдете. Всеки ден отделяйте по-малко време, за да останете насаме без никой да ви притеснява. Настанете се удобно и се отпуснете. Затворете очи и се съсредоточете върху желанията и целите си. Ориентирайте се в новата среда. Вижте себе си като способна и самоуверена личност. Припомняйте си успехите си. Всеки успех, независимо дали е голям или малък, е доказателство, че можете да постигнете още нещо. Празнувайте всяка победа и си я припомняйте, щом започнете да губите вяра в себе си. Определете си ясни цели. Начертайте недвусмислено посоката, в която желаете да поемете. Осъзнайте моментите, в които започвате да се отклонявате от набелязаната цел, за да можете незабавно да вземете мерки. Реагирайте положително на живота. Създайте си положителна представа за себе си. Представа за самите вас, положителните ви реакции спрямо живота и решенията ви са изцяло във вашите ръце. Следващия път ще продължиме с желанието как може да надхитри дори и самата природа. Когато сме в Бог, когато работим с Божественото начало. Сега ще ви посоча и ще ви кажа за законите, космическите закони за благополучието. Първия закон. Съществува безкрайен източник на изобилие. Източникът на нашите желания е същият източник за гаранция, успех и за изпълнение. Бог, Твореца. Всичко, което ние желаем, е вдъхновението от Твореца. А всичко, което ние получаваме, го получаваме също от Него. Много богати, те и знаменити хора знаят за това.
Не трябва да се боим от своите желания и най-главното никога да не се безпокоим за своето бъдеще. Това е много важно. Никога не се безпокойте за своето бъдеще и за бъдещето на своите деца, казват великите учители на човечеството. Ако се безпокоите за бъдещето, вие показвате на Твореца, че не се доверявате на Него и на могъществото на сомните на светлите сили да приведат в действие законът за изобилие. Не се уподобявайте на малко капризно дете, което плаче за да получи от родителите си играчка. Стенанията и жалбите ви лишават да се здобиете с блага. Това е виш пилотаж, психологията на братството. Когато вие знаете, подчертавам, знаете, вие винаги ще имате достатъчно, дори ако сега материалното ви положение не е блестящо. Може би вас специално са ви поставили в тази ситуация, за да прочетете именно тази книга, да промените своето мировоззрение, а заедно и своя живот. Аз не се шегувам. Вселената обича да устройва проверки за силата, за да разбуди човек и да му обясни това, което сега ви се представя. Аз обичам много да повтарям фразата: главното това е на време да се отпуснеш. Ако ви се струва, че нещо не върви както трябва, отпуснете се. Как? Като начало направете няколко дълбоки и спокойни вдишвания и издишвания. Почувствайте как вашите гърди и плещи се изпълват с постъпилия кислород. А след това отпуснете всички части на тялото си по-отделно. Както само възникне стрес и се проявява напрежение в организма, напрежението в организма води до усилване на стреса. И така по-нататък научете тази проста техника за мигновена релаксация. На вас ще ви хареса живота, ще ви се стори, че не е чак толкова тежък и ще се изпълните с радост. Ако се изплашите, отпуснете се. Ако сте уморени, отпуснете се. Отпуснете се, а след това кажете тази афирмация или това утвърждение. Аз позволявам на живота да ми донесе всичко, което ми е необходимо от безкрайния океан на изобилието. Може да си го запишете, ако имате възможност. Аз позволявам на живота да ми донесе всичко, което ми е необходимо от безкрайния океан на изобилието. Закон 2. Човекът е проводник на Божието изобилие. Вие пробвали ли сте някога да налеете чай в пълна чаша? Или да сипвате ориз или брашно в пълен буркан? Какво ще се случи? Напразна загуба на усилия и продукти. А защо? Защото за да се напълни един съд, първо трябва да се освободи място. Мъдрите китайци, както винаги са прави, именно да се освободи, тогава процесът ще е хармоничен. Вселената живее по същите тези закони, по които живеем и ние. Ние вече обсъждахме това. Ние си явяваме част от Вселената, ние обменяме с нея своите жизнени енергии. Парите са еквивалент на жизнената енергия. Те обичат да бъдат постоянно, да бъдат в движение. Всяко спиране на циркулацията на парите води до застой. Ако вие искате да получите повече пари, вие трябва да се научите да отдавате повече пари. Всичко, което си отива, се връща към вас преумножено. Научете се, отдавайки, да изпитвате радост. Радост и любов, най-ценните видове енергия във Вселената, отдавайки с радост, вие подкрепяте този положителен процес със своята ценна енергия. Моля, разберете ме правилно. Аз не ви призовавам да раздавате цялото състояние на бедните и да ходите по света в дрипи. Напротив, моята цел е да ви дам препоръки да увеличите вашето благосъстояние, а за да направите това е възможно само при условие, че циркулацията на вашите пари проистича свободно. Научете се да правите това просто. Буквално от утре и още по-добре от днес старайте се при срещата всеки човек да му отдадете нещо. Това могат да бъдат не само пари, това може да бъде благослов. Добро пожелание, любов, радост, спокойствие, успех. Отдавайте добри мисли, чувства и постъпки.
Дарявайте с удоволствие, отдавайте с радост, старайте се да давате все повече и повече, отколкото е прието, и така вие ще откриете път за постоянен приток на пари в своя живот. Давайте бакшиш на сервитьора, не се пазарете с таксиметровите шофьори. Вие сте богати. Хората, които знаят цената на парите, винаги проверяват сметките. Единствено не позволявайте да ви лъжат. Вие също знаете истинската цена на услугата и за един съвет можете да платите повече. В този случай вие не се опитвате да угаждате на определен продавач на пазара, но по този начин показвате на Вселената, че напълно и вярвате, че ще донесе все повече средства в портфейла ви. Ако вие помагате на ближния и му давате, това не означава, че той ще има повече, а вие по-малко. В никакъв случай. Да, и не очаквайте, моля, да получите това, което вие сте вложили в него. На вас ще ви дадат много повече, чрез друг ближен. Нашия Отец Небесен има твърде много изобретателни помощници, които да ви намерят, за да ви се отблагодарят на вас. Вие получавате неочаквана подкрепа. Изгодно предложение, могат да ви върнат стар дълг, много варианти. Те са безбройни, както звездите на небето. Един малък нюанс. Ако вие подарите шоколад на секретарката на началника, а след това чакате от висшите сили повишение в службата, то това няма да стане. Това вече се нарича манипулация. Нека радостта на отдаването за вас да става естествено и свободно. Нека то да бъде подкрепено със спокойна увереност във вашата защитеност завинаги във всички обстоятелства. Тогава това ще бъде правилно. Да бъдем щедри, да отдаваме радост и Вселената ще ни върне щедро. Закон трети. Кълновете на богатството донасят изобилие. Предвиждам разумен въпрос. А за себе си може ли да оставя и ако може, колко? На този въпрос е необходимо да му се дели нужното внимание. Това е най-главното и да се направи различаване. Да, може. Може, разбира се, даже колко е нужно да се оставят, трябва да е по указания свише. Представете си даже точния процент на доходите, които да се направляват за подобряване на благосъстоянието на хората, е бил показан от възнесените учители. И така, пригответе калкулатора, ще отчитаме разумна сума за натрупване. Само че и тук трябва да се внимава. Много е важно да се знае, че вие натрупвате за светъл ден. За пътувания, покупки, покупка на акции и ценни книжа, за разширяване на доходите, за вноските, за всичко, което прави живота ви по-добър и по-приятен във всяко отношение. Дошло е времето да се установи точната сума. Това е 20-30% от всеки от вашите доходи. Аз подчертавам от всеки доход, независимо от сумата. Получавате 100 лева или 100 хиляди, процеса винаги изглежда същия. Получавате пари. Вие веднага отделяте от тях 20-30% на светъл ден и тук бих искала да кажа, ще ги сложа в банката, но аз ще се въздържа. Да ми простят шефовете на банковия бизнес, но до сега нашите банки не са надежни. Нека изчакаме по-добри времена. Междувременно добавете нашите, това е вашето 20-30, специално разпределение за тази ковчеже или в чанта. Не забравяйте винаги да казвате любимите си потвърждения. Може да си записвате, ако искате. Получавам пари лесно и свободно. Всеки ден ставам все по-богат. Доходите ми растат всеки ден. И други неща в същия дух. Това ще бъдат вашите кълнове на богатството. В секцията на фъншуй ще ви кажа къде е по-добре да съхранявате това ковчеже – в апартамента. Междувременно спестявайте. Запазете, докато не натрупате определена сума. Ако спестите пари в лева, купувайте евро и долари. Те се разрастват, ръста трябва да покълне. Просто не ги заравяйте в земята буквално или в преносен смисъл. Знам случаи, когато хората заравят буркани в земята, които са придобили от прекомерна работа, но са ги ограбили или излъгали с документи. За да могат семената да дават плодове, инвестирайте в мечтите си, в колата, в недвижими имоти, в акции. Парите трябва да работят за вас. Когато почувствате, че парите започнат да работят за вас и да се реализира печалба,
определен процент от акциите, това е, когато можете да бъдете щастливи. Какво сте постигнали в изучаване на психологията на богатството и космическите закони? Някои удачни вложения се получават от само себе си, а ние се учим, че благото на учителя е най-прекрасното, най-доброто на света, божествено. Получавайки голяма сума, какво трябва да направим? Много източници препоръчват да се отдаде 10% за благотворителност. Благотворителността е нещо много тясно свързано с самопромоцията. Почти мемориалните съвети са закачени от горди спонсори. Не скъп. Ако дадете, тогава го направете в тайна. Така че, лявата ви ръка не знае какво прави дясната ръка. Това е първото. Второто. Ще ви кажа тайна, че може да се жертват по-малко 10%. Основното нещо е да го правите редовно и да получавате радост едновременно. Мога да ви зарадвам, че закупуването на книги за самообразование и духовно развитие, учебници, посещения на образователни семинари и лекции също се счита за благотворителност. В очите на Твореца всичко е ценно. Всяка блага постъпка, била то съоръжение за хранене на птици или доброволно участие при почистване на детска площадка или ремонт на нейния вход, е също благотворителност. Помнете, че парите, това е също изразяване на жизнената енергия, средство за обмен. Вие можете да давате своята част, като помагате на съседка, старица или в помощ на млада майка и малкото и детенце. Огледайте се наоколо, ще намерите приложения със светлинни сили. Мъдри и богати хора са достойни, за да ги слушат. Това е един ръководител на процъфтяваща фирма и той казва това за натрупването. Ако вие спестите пари, за да купите нещо голямо и да се отречете от радостите на живота, тогава най-вероятно няма да постигнете целта. Това е пътя на психологията на бедността. Пътя към богатството е следният. Отделете пари за развитие на бизнеса, част за образование, малко за благотворителност и за другите живейте с изпълнение на дълбоко нравствените закони. Тогава ще изпитате истинското удоволствие. Съблюдавайте моралният и нравствения начин на живот. Ако все още не сте в състояние да придобиете това, за което мечтаете, тогава програмирайте вашето съзнание, за да получите много повече пари в бъдеще и тогава всичко ще се получи. Този човек за мен е пример за късмет и способността да се получи наистина голями пари. Създаването на кълновете на изобилие играе много важна роля в утвърждаване на финансовата защитеност. В край на краищата подсъзнанието знае, че вкъщи имате определена сума, която постоянно се увеличава. Подсъзнанието е хубаво и започва да създава по-изходни финансови ситуации за вас. Можете да кажете, че растете в очите на вашето подсъзнание. И това има много осезаем ефект върху съдържанието на вашия портфейл. Как това се случи, обсъдихме подробно по-рано. Това е основното нещо, което работи безупречно. Никога не се отказвайте е лозунга на великия Уинстън Чърчил. По-точно той изглежда така. Никога не се отказвай, никога, никога, никога не се отказвай. Такъв изключителен човек знаеше какво казва. Работата е в това, че всяка стъпка по пътя на съзнателното духовно и психологическо развитие отговаря на предизвикателствата. Току-що говоря за тези тестове на силата, които Вселената обича да създава, за да сте сигурни, че сте решени да изберете нов път за себе си. Какво може да бъде това? Всичко. Започваш да работиш върху себе си. Имаш неочаквани препятствия. Те са уволнение от работа, прехвърляне в друг град, започват ремонтите, кучето изчезва. Какво прави човека, който е стоял с нас на отдалечения бряг в този случай? Той обикновено казва: е, това е да си взема ново куче, е да имам покрив, нямам време да чета вашите твърдения тук. През целия си живот той живее без тях и ще живее. И остава там, където е. А снежно-бялата яхта на съня плува по-далеч. И улавянето не е толкова лесно. Докато човек от нашия екип ще се усмихне и ще каже: благодаря ви. Разбрах сигнала. Аз съм на прав път. Това е изпитание на моята издръжливост. Вярвам във Вселената. И веднага влиза следващия клас на училището Нов живот. От всяко изпитание оставаме все по-силни и по-силни. Моя дълг е да ви кажа, че на по-високите нива
и тестовете също са по-сериозни. Въпреки това, прогнозата ще бъде спасена. Казах, ти знаеш това и винаги ще печелиш. Винаги. Техника за успех. След физическите упражнения е важно да се седне пред огледалото. Поставете ръцете с дланите нагоре и съсредоточен и уверено кажете. Аз съм възкресение и живот в моите финанси. Аз получавам сега средствата на живота от висшите сили за себе си. Аз съм възкресение и живот в моите финанси. Аз получавам сега средствата на живота от висшите сили за себе си. Аз съм възкресение и живот в моите финанси. Аз получавам сега средствата на живота от висшите сили за себе си. Повторете 3, 9, 12 или 33 пъти. Главното е да преодолеете това не с униние, а с вяра, с спокойната увереност, че на вас всичко ще ви дадат. Или по-скоро, вече са ви дали. Много е материята, много е темата. Аз искам доста неща да засегна. Ще пристъпя към учение за кармата на богатството и бедността, което е много важно и днес преди деня на карма, 23-ти, искам да го прочета. А следващата събота ще продължим с тази изумителна тема за това как да привличаме изобилието и богатството в нашия живот. Много е материята, действително. Много ми се иска да... Така. Това послание е дадено от Господ Сурия, изключително полезно. Аз съм Сурия, дошъл отново от Великото Централно Слънце, за да се срещна с вас чрез този посланик. Аз съм дойдох с цел да ви запозная с важното учение за кармата и нейното преобразуване. Ако разглеждате Земята от гледна точка на великите същества на светлината, пребиваващи във вечността, цялата планета и всичко, което ви заобикаля, също и вашите 4 ниши тела, не са нищо друго, освен карма. Божествената енергия, която се изразходва от индивидите, приели въплъщение и определени да съществуват в този космически цикъл, в ниските плътни планове на тази Вселена, преминавайки и пречупвайки се през тяхното съзнание, се уплътнява и създава заобикалящия ви материален свят. Този свят се проявява постепенно от непроявеното си състояние, създавайки за вас гигантска сцена. А вие, въплъщение след въплъщение, идвате на тази сцена, за да изиграете своите роли. Затова най-общо може да се каже, че целият заобикалящ ви свят представлява карма или втвърдена енергия от вашите неправилни действия, мисли и чувства. Но дори от собствения си житейски опит в този живот можете да си изясните, че едва ли е възможно да се научите на каквото и да е, ако реално не правите нещо в живота си. Вие постоянно се учите и постоянно натрупвате житейски опит, докато се намирате във въплъщение. Не е възможно да не правите това, тъй като се намирате в материалния свят, за да преминете обучение, за да придобиете необходимият опит. Когато вашето съзнание достигне необходимото ниво, вие ще можете чрез него да управлявате състоянието на заобикалящия ви свят. Ще можете да преобразувате заобикалящия ви свят, пропускайки божествената енергия през своето същество, и доколкото съзнанието ви бъде на достатъчно високо ниво, вашите вибрации също ще бъдат достатъчно високи. Като наслагвате своите вибрации върху околния свят, вие ще можете да преобразувате физическия свят и да го приближавате все повече и повече до божествения образец. В това се състои големият замисъл, играта на Господ. Като присъства във всеки от вас, Господ отначало създава илюзия, а след това я разрушава. По
подобен начин детето прави пясъчен замък и след това го разрушава, за да построи друг, по-съвършен замък. И всеки път неговото творение става все по-съвършено, все повече се приближава до съвършенството и всеки път превъзхожда по съвършенство всяко предишно творение. Вие сте подобни на Бога и по същия начин имате възможност да творите и да създавате съвършени образци в своя живот. Някои индивиди предпочитат да вървят по собствен път и изграждат своя живот и заобикалящата ги действителност по стандарти, които са далеч от съвършенството. Бог ви позволява да експериментирате. Вие сами ще можете рано или късно да се убедите, кое от създаденото е красиво и хармонично, кое се вписва в представите ви за съвършенство, а кое е грозно и уродливо и трябва да бъде преобразувано. Затова, ако предпочитате да се ръководите в живота си от ниски стандарти и небожествени ориентири, позволява ви се да правите това. Вие се намирате във вашия свят, за да се учите да различавате божествените образци от техните уродливи копия. И трябва да се научите да правите различаване във всяка област от живота. В условията на дуалистичния свят всичко е двойствено и това, което изглежда добро, може да се окаже лошо. А това, което изглежда, че е лошо, може да се окаже безценна помощ за развитието на вашата душа. Затова се препоръчва никога да не съдите с вашия плътски ум. Най-последният бедняк по мярката на вашето съзнание може да се окаже духовен богаташ, наистина притежаваш безценни съкровища на своето каузално тяло. И този индивид е дошъл във въплъщение специално, за да получи опита на мизерното съществуване, тъй като всичките му царски въплъщения не са му дали възможност в миналото да придобие такъв опит. Да приемеш съзнанието си мизерно съществуване и да се смириш с него, това е много високо духовно постижение. Много висши души, идвайки във въплъщение, са разбрали колко ценен е такъв опит и доброволно са се отказвали от своето имущество и своя социален статус и са ставали бедняци. Познавате много примери, описани в историята. Аз ще спомена само Франциско Тасизи и Гаутама Буда. Ако бяхте срещнали в гората седящия Гаутама в периода на неговото изпитание, навярно бихте си помислили, че това е един незначителен, не заслужаваш вашето внимание бедняк. И щяхте да сгрешите и да пропуснете възможността да общувате с един най-велик и древен дух. Затова ви е толкова необходима дарбата на различаване. Друг пример. Познавате хора, които имат голямо богатство. А знаете ли, че много от тях са получили това богатство като най-голямо изпитание и знаете ли колко им е тежко да носят бремето на своето богатство? Мога да ви кажа, че както сред много богатите хора, така и сред много бедните хора има висши души и има души, които продължително време се отклоняват от божествения път, определен за всяка душа. Контрастите на вашия свят и пропаста, която разделя богатите и бедните, говорят за небалансираност на кармата на вашия свят. И в същото време това създава много добри условия за развитие на душите ви. Да, възлюбени, вашата карма, колкото и това твърдение да ви се струва странно, създава много добри условия за развитие на вашите души. Кармата е вашия треньор, който постоянно ви натоварва и не ви дава възможно да се отпуснете. Така вие постоянно се намирате в добра форма, и сте готови постоянно да превъзхождате себе си и да изработвате божествени качества. И голямото богатство, и голямата бедност са следствие от голяма карма. Случва се така, че човек сам си е натрупал кармата, но се случва и така, че индивидът доброволно е взел върху себе си карма, за да я отработи в това въплъщение и по този начин да облекчи кармата на човечеството. Необходимо е да се прави разлика. Най-доброто отношение към богатството и към бедността е еднакво равното, спокойно отношение към разкоша и към нищетата. Най-важното е състоянието на вашия ум. Ако възприемате еднакво и бедността и богатството, това говори за вашата непривързаност към външните проявления. Трябва да развивате като свое качество непредубеденото отношение към хората около вас.
нито богатството, нито бедността свидетелстват за развитието на душата, но вашето отношение към богатството и бедността свидетелстват за нивото на вашите духовни постижения. Когато голяма част от човечеството започне в своето съзнание да се отнася правилно към въпроса за богатството и бедността, това ще бъде знак, че то е изчистило този вид световна карма. И на земята няма да има повече нито бедни, нито богати. Затова, ако трябва да се каже честно, богатството на едни и бедността на други са просто следствие на вашето несъвършено съзнание. Преодолели в съзнанието си това несъвършенство, вие няма повече да се сблъсквате в живота си нито с излишна бедност, нито с прекомерно богатство. Затова нито борбата с богатите, нито борбата с бедните има някакъв смисъл. Има смисъл само борбата ви с вашето несъвършено съзнание, което отрича бедността и се стреми към богатството. И няма да има повече нито богати, нито бедни, ако съзнанието на голяма част от човечеството изработи правилно отношение към бедността и богатството. Коренът на вашата бедност и коренът на вашето богатство е кармата на излишната ви привързаност към вещите на този свят. Вие можете да вземете доброволно тази карма за изчистване или да натрупате такава карма при неправилно използване на божествената енергия в предишни въплъщения. Всичко, което ви заобикаля, е следствие на вашата карма и кармата на човечеството. Всяко качество, всяко проявление в този свят, всяко чувство и всяка мисъл, всичко това създава този фон, тази сцена, които позволяват на душата ви да премине най-качественото обучение и да се развие. Може да ви се струва, че животът ви е напълно безизходен, но може би ще бъде голямо утешение за вас, ако ви кажа, че много същества на светлината завиждат за това, че имате такива добри условия за развитие на душите си и много от тях с удоволствие биха си сменили местата с вас, ако Божественият закон позволяваше това. Затова ваша задача ще бъде да придобиете по-широк поглед върху развитието на своята душа и като цяло върху развитието на човечеството и на цялата Вселена. Ще се радвам, ако моята днешна беседа спомогне за изменение на вашето съзнание в правилната посока. Аз съм Сория и ви изпращам своя поздрав от Великото Централно Слънце. Да благодарим на Господ Сория за прекрасната възможност, която ни се дава от домовете да получаваме тази материализирана божествена енергия, която изцелява, обновява, възражда, зарежда ни с много светлина. Уникални са посланията. Уникални са. Искам да обърна внимание на нещо. Това, което се случва на политическата сцена в България, е кармично. Нека да не потъваме в миналото и в миналите енергии на агресията, на омразата, на злобата, ненависта. Нека в навечерието на 23-ти ден за изчистване на кармата за следващия месец, всички, които сте посветени в посланията и в учението, насочете вашата молитвена практика утре за изчистване на кармата на българските политици с народа. Нека да помогнем с насищане на светлина от нас, с силата на молитвите и призивите, с четене на розариите, да помогнем да се насити планетата с повече импулси на светлина, да видят великите учители на човечеството, че самото човечество не е загубено. Молете се за Украина, за Русия, за България, за Америка, за всяка страна по света. Когато виждаме, че има напрежение някъде, не да мълчим и да не се правим, че нас не ни засяга, а да отпращаме ангелската енергия натам. Просто да изпращаме мир, светлина и любов. И наистина ще ни се получи. Златният век е състояние на нашето съзнание. Той започва от един индивид. Един, ако е с Бог, може да поведе милиони, казва прекрасният учител Елмория. Ами да опитаме. Ние сме духовни войни. Ние сме духовни учени. Нека да правим опити. Нека да опитваме.
Но нека първо да опитаме да променим себе си, за да може да променим и обстановката, и пространството около нас, а не да се насочваме навън и да искаме да променяме някой друг. И да знаем, че ние се явяваме огледала за хората. И ако някой човек агресира към нас, то неминуемо има агресия в самите нас. Радвам се, че бяхме заедно и днес. Благодаря на всички, които отделят от скъпоценното си време, за да се извърши този благословен взаимен обмен на енергиите. Бъдете благословени и Бог да пази България!